When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. Днеска вали сняг времето. Как се каже за трупа? Много вали. Мале, сняг вали. Един ценен съвет, който искам да споделя с вас. Не насилвайте нищо в живота си. Ако нещо е писано да се случи, значи ще се случи. Ако нещата не се развиват така, както на вас ви се иска, не се отчайвайте. Ме, кукулику, мяу, мо, пи-пи-пи-пи-пи, ау. Човек си личи по това, което избира. Каквото избере, това ще расте в него. Ако избереш злобата, тя ще израсне. Ако избереш омразата, тя ще израсне. Същото е и с обичта. Ако избереш обичта, в душата ти ще расте обич и ще се умножава. Джакто, най-заден. Катя! Еляно, айди на Андрекачо, давай бъде. О, Бако, ти обявяваш война, Бако. Ние сме тук повече. Наш Бако! Бако, наш! Гей! Сербез? Чок сербез на задна дъла. Оп! Мук ти чистачка.